Честит рожден ден и 55 години българска национална телевизия, по-силна от времето. А на всички вас, мили зрители, продължавам и пожелавам до нови срещи, мили приятели! Един човек, аз ти нося поздрави от най-верният ти приятел. Чичко Филипов. Да, Чичко Филипов, честит рожден ден! Искам да те уверя, че в БНТ никой не е забравен. Ние знаем, помним и вярваме, че нищо не започва с нас и нищо не свършва с нас. Но съм ти приготвил един подарък, една изненада, една среща живо в ефира на нашият празничен концерт, нашият хепенинг. И това е среща с още един култов телевизионен герой, с още една култова телевизионна кукла. Сетихте ли се? Куклата Куко, разбира се! Шум за куклата Куко! Здравейте, здравейте! Здравейте, здравейте! Скъпи приятели! Честит рожден ден! Много се радвам, че сме заедно тук в този прекрасен светъл празник. Аплодисменти и за Слава Ръчева и за Драго! И за всички вас! Довиждане и до нови срещи!